Ами сега ще ви покажа тия двата цвята Red Hat на Salmo. Това е Hornet 9, рази 355 метра, повечето знаят. Това е новия интересен цвят Red Hat, който е UV Blast, свети в тъмното. Много ми хареса, веднага побързах да го запазя, защото свърши точно за няколко дни го нямаше. Той е бяч, пак нов цвят. Страшно много ми хареса, като го видях. Оранжеви очи, зелен корем, бяличек с черни черти, 6,5 см, гази от 2,50 до 5 метра. И това вече, който се прави на 3D принтер с Bullhead 11 см, такъв на пазара няма никъде, само не правят такъв модел, той е ръчен воблер с брутален цвят, много интересен, и лопатката е като на Halco 8+. Направена на 3D принтер, който гази 6-7 метра то воблер с уникална игра. Дано да не носят успех. Аз съм Офиш. Лек ден.